Тео. Тео, добро момче, добро. Лиглю, да, лиглю. Оп. Лиглю, айде бягай. Бягай, Лиглю, бягай, Лиглю. Тео. Какво ще правим? Лиглю, Тео. Добричък. А погали го, нали, едно такова, не знам. Какъв лигочи? Много е хубав. Кажи, Тео. Какво ще правим с тебе, Тео? Тео, хубав, Тео. Хубав, Тео. Айде бягай. Тео. Ай, стига.